Балони, детски усмивки, песни, танци, много сладолед и лъчезарно настроение. Тези положителни емоции идват от Равда, а поводът е откриването на нова детска площадка в самия център на курортното селище. Кметът на община Несебър Николай Димитров, Ели Кирилова, заместник-кмет по култура, образование и международно сътрудничество, Янаки Стоянов, заместник-кмет общински ред, спорт и младежки дейности и Иван Гургов, заместник-кмет бюджет и финанси, бяха сред официалните лица, които уважиха събитието. Кметът на общината Николай Димитров поздрави жителите на Равда с новата придобивка и каза, че намеренията на кабинета са да работят в посока осигуряване на необходимите условия за игра, почивка и настроение на мълчуганите. По думите на градоначалника, това няма да е последната придобивка за децата в курортното селище. През цялото време клоуни забавляваха малките палавници, като им подаряваха балони, сладоледи и отправяха към тях атрактивни закачки. След като емоциите поутихнаха, се състоя и среща между жителите на Равда и кмета на общината Николай Димитров, на която бяха дискутирани различни въпроси. Темата на срещата бе отворена и можеше да се обсъждат всички въпроси, които вълнуват жителите на Равда. Общинската управа помоли за съвети, мнения и препоръки към работата си, като обеща да се вслуша в тях.